ще започна необичайно краткия анализ, а той е с това, че са напълно неоснователни критиките към партия ГЕРБ и техните сателити по отношение на ефективността на тяхната бюджетна политика. И причината е много проста. Те нямат бюджетна политика. И няма как да се оцени ефективността от тази гледна точка като политика. Има бюджет, има счетоводен подход, има изравнен бюджет, но политика няма. Какви са аргументите? Продължаване действието на плоския данък, да, прието от тройната коалиция, е отказ от бюджетна и фискална политика, тъй като данъкът е плосък. Няма значение бедни и богати, няма значение млади и стари, няма значение износители и вносители, няма значение какви групи стоки се потребяват, данъкът е плосък. По отношение доходите на физически лица и по отношение доходите от корпоративен данък. Няма нищо обвързано с икономическото развитие на България от гледна точка на икономически растеж и на решаване на регионални проблеми. Поради което ние предлагаме конкретни решения. Първо, ние не сме съгласни с твърде и умишлено налаганите песимистични прогнози за брутен вътрешен продукт. Справка, последните три години разминаване между прогнозите на управляващата коалиция с водач ГЕРБ за равнището на брутния вътрешен продукт и реално отчетения брутен вътрешен продукт. Искам да напомня, че нашите аргументи се оказаха реални, защото отчетения брутен вътрешен продукт 17-та, 18-та, очевидно и 19-та година ще бъде даже по-висок от нашите прогнози. Умишленото занижаване на брутния вътрешен продукт, респективно на бюджетните приходи, се прави с различни цели, в това число да може така наречения изкуствен излишък да бъде преразпределен от управляващите без санкцията на българския парламент. Какво предлагаме ние? Ключови предложения в член 1, които касаят целия бюджет. Първо, ние категорично предлагаме прогресивно данъчно облагане. Прогресивното данъчно облагане е господстващо в Европейския съюз. 100 пъти сме казали, че няма развита страна. Няма страна, която да е била развиваща се и да е станала развита без прогресивно данъчно облагане. Ние предлагаме умерено прогресивно данъчно облагане, фактически на половината от средните показатели на развитите страни в Европейския съюз. Тази стъпка е необходима, тъй като ние не сме съгласни с задълбочаващата се социална поляризация. Индексът Джини по италианския икономист Корадо Джини за България е 40. Средния за Европа 28,9. За източноевропейските страни, бивши социалистически, е под 30. България не е само най-бедната, но най-социално поляризирана страна. Така че, с въвеждането на прогресивен данък, ние ще решим икономически проблеми, ще решим социални проблеми и ще възстановим социално-икономическата справедливост. Втората група предложения са свързани с бюджетна и фискална политика чрез диференцираната ставка по ДДС. Уважаеми колеги, какви са фактите за Европа? Франция 20% ДДС общо, 10% за групи хранителни стоки, безалкохолни напитки, културни и спортни събития, 5,5% за медицинско оборудване, за някои видове храни, за книги, 2,1% за други групи лекарства. Република Франция има 5-степенна диференцирана ставка. Федерална република Германия 19% общо ДДС, 7% за храни, книги, медицински услуги, култура, спорт, нулева ставка за определени услуги, свързани с транспорта. Какво правят нашите посестрими? Чехия 4 диференцирани ставки на ДДС, 21% общо, след това 15-10-0%. Унгария 4 ставки, 27%, 18%, 5%, 0%. Ние предлагаме европейски практики. Ние искаме да прилагаме европейския опит за прогресивно данъчно облагане и за диференциран подход в ДДС. Освен това, третото ключово предложение на БСП е свързано с обвързването на бюджета с икономическото развитие. Ние сме против на практика двукратното намаляване на капиталовите разходи и завършвам, предлагаме инвестиционен фонд с 800 милиона лева, който ще намали регионалните различия, ще задържи
младежите и населението в изоставащите региони и ще направи възможен растежа от 4,5%. Така че има алтернатива, тя е разчетена в конкретни данни и е проевропейска. Благодаря.